си говорим по темата колко големи са мечтите ни, заедно с София Папазова и при нас вече един много атрактивен господин Цветан Христов, бивш полицай и настояща охрана, който мечтае да се снима в холивудски филм. Цветан, искам да ви кажа, че имате много атрактивна визия. Смятам, че в Холивуд абсолютно ще ви вземат, много се отличавате. Нека да разкажем на нашите зрители. Вие сте бивш полицай. Имате ли семейство, деца? Ами, живея на семейни начала с едно момиче. 2 деца имам големи. Едното на 19, другото на 22 години. Както казахте, съм бивш полицай. И когато напусках стената на полицията, оттам се започната с моя голяма мечта с киното. А защо напуснахте полицията, за да станете актьор? Ами не, тогава напуснах, защото трябваше да издържам семейството с $8 на месец. И се наложи да замина в чужбина, да изкарвам прехраната на семейството. Оттам нямах работа и започнах в една филмова продукция. Ме приеха като гладиатор в един филм. И когато отидах на снимачната площадка, оттам се запали това желание в мене. Откакто участвахте в тази продукция, какво играехте в тази продукция? Филма се казва как стана това преобразяване? Вие сте в полицията, предполагам, може би полицията ви е вдъхновила да станете актьор? Целият този екшън, който се случва с полицаите, преследване на престъпници? Не, няма нищо общо с другото. Полицията просто си беше етап от живота, след което затворих страницата и тръгна да търся късмета навън в чужбина, защото тук в България просто хора като мен няма как се реализират. А вие какво искахте да работите в чужбина? Имахте ли някакви предложения? Ами не, при един приятел отидах и викам, ще започвам от нулата, защото тук в България беше просто невъзможно да се живее. И това беше единствената причина да замина. Обаче като отидах там, нещата не се оказаха такива, каквито бяха първоначалния разговор. И случайно чух, че търсят статисти в един филм. Отидах там, напълно случайно, те като ме видяха, явно визията... И казват, вие сте. И казаха, искаш ли да играеш гладиатор, направихме 2-3 снимки, аз се съгласих. И в деня, когато отидах на снимачната площадка, нещо се запали в мене и реших, че това ще е нещо от там нататък, с което искам да се занимавам. Добре, ходите ли по кастинги, явявали ли сте се в други продукции, освен в тази продукция? Когато се върнах от чужбина, както казах, реших се занимавам с това. Попитах напред-назад приятели, които са снимали, които се занимават с това, какъв е начинът. И всеки те казват, прави си снимки, пращай в сайтове и така нататък. Да. Така и почнах аз да пращам снимки. Почти не се надявах на някакъв късмет. Докато един ден, лятото във Варна, случайно на един бар бях на работа като охрана. И дойде една приятна дама и каза, искате ли да участвате в един български филм? Викам, аз толкова време търся това нещо. Вие сами дойдохте при мен, да. Става въпрос за филма Дзифт. И вих се на видеокастинг, одобриха ма. И това ми е първият филм, който така навлязах. Имате по-сериозна части. Да. Учили ли сте някога актьорско майсторство? Не съм учил и това е най-големият проблем, поне в България. Където съм кандидатствал за дадени продукции. Вие не сте завършили актьорско майсторство и просто някакви второстепенни роли. Но по-голям шанс имам в американското кино, тъй като явно визията ми подсказва. Защо в България в доста продукции участват непрофесионални актьори? Актьори, които не са завършили ВИТИС. Сега сме свидетели в едни от най-добрите сериали, които се излучват по българските телевизии, да участват и модели, и певици. Хора, които нямат нищо общо с актьорското майсторство. Не знам там как точно стоят нещата, но при мен не мога да залагам цял живот на случайността. Някой да ме хареса, да ме забележи. Реших аз сам да поема нещата в свои ръце и сам да пробия напред. Имате ли си агент? Не, нямам агент. В България просто няма такива агенти. Агенти са навън в нормалните бели страни. Тук поне за мен всичко е на случайността. Някой да те забележи, някой да те препоръча и така нататък. А изпращате ли си снимки в чужбина за чужди продукции? На времето пращах снимки в чужбина и оттам се започна вече този проект, по който работя в момента. Значи, когато се върнах от чужбина, беше 2002 година. Както ми казаха моите приятели да пращам снимки, пращах снимки. И в един момент в световен мащаб се появи една игра,
която генерира около 50 милиона фена, от която... Как се каже тази игра? Бога на войната. Страшно много приличате на един от героите. Аз твърдя, че тези хора са стигнали до моята визия, моя фейс и създават този герой. Приликата е просто... Поразителна, наистина. Поразителна приликата. Някой от публиката знае ли тази игра? Знаеш ли я? Как се казваше? Бога на войната. Бога на войната. Не я знаят. Кой я знае? Ето там има... Той се крие. Нали приликата е поразителна? Да. Наистина е поразителна. Може би сте използвали вашия образ, като сте изпращали тук на по продукции ваши снимки. Така мисля и това ми даде повод да започна този мой проект под името Истинския Крейтус, целта на който е да покаже на цял свят, че тяхният герой, който е само в една игра, е от кръв и плът в България. Какъв е този проект? 2012 година. Казва се Истинския Крейтус, той е Реал Кратос. Да, и какво представлява? Целта е да покажа на целия свят, че тяхният герой, който го гледат... Как го показвате? Заснели сме едно видео наскоро, преди една година. Направили сме доста снимков материал. Много фенове от социалните мрежи се свързаха с мен и искат да продължа да развивам този проект, да създам филм, нещо от рода на Троя или от рода на 300. На 300, да. Но за това е необходимо много финансови средства, които в момента аз не разполагам с такива. Вие начертали ли сте си някакъв път, по който да минете, за да сбъдне тази своя мечта, да направите филм подобен на Троя и 300, да пробиете по някакъв начин в Холивуд? Има ли някакви стъпки, които сте си набелязал? Да, с екипа работим постоянно. Значи в близкото бъдеще сме се поставили като цел. Сега юни месец има едно световно изложение в Лос-Анджелес. Това е Expo E3, което събират всички компании, които се занимават с правене и разпространение на игри. Искаме да отидем там и лично да говорим с компанията, която създава тази игра, за която става дума, да се среща с тях, да се видим очи в очи, да им кажем какво искаме, те ако имат някакви желания към нас и да работим заедно ръка за ръка. Целта на целият проект е просто това нещо да стане известно по целия свят, тъй като по моя информация около 50-60 милиона фена играят тази игра. Интересът е доста голям. Това беше моята мечта и вече се превърна в моя кауза. Тъй като ако избъдна, това ще е добре както за мен, така и за България, така и за всички нас. Да знае, че не сме втора ръка хора, ами сме хора, които наистина сме добри професионалисти в тази сфера. Като ходите по улиците, разпознават ли ви? Разпознават, да. Особено феновете на играта. Да, правим се снимки. Доста интересно е. Какво ви казват? Всички казват едно и също, да продължавам напред и да не се предавам. Просто знам, че пътя е труден. И да е невъзможно. Аз вярвам да съм сигурен. Имате ли си някои много големи фенове и някоя интересна, запомняща се среща? Значи повечето ми така фенове, които са доста сериозно поддържани връзка с тях, за съжаление са в чужбина, тъй като в България тези игри не са много разпространени, тъй като са доста скъпи. Повечето ми фенове, така запалени, които ми помагат с идеи и с други неща, са в чужбина. В Латинска Америка, в Европа е така. Повече с тях поддържаме връзка и с тяхна помощ продължаваме напред. Знаем, че в Холивуд непрекъснато заминават млади хора с подобна мечта. Много кандидат-актьори, има много талантливи. Мислиш ли, че ще можеш да се пребориш с конкуренцията? Вярваш ли в това? Аз ако не вярвам, няма съм тук изобщо. Човек трябва да вярва, ако не вярва, просто нищо няма да се получи. Трябва да вярва и напред. Искам само да допълня. Искам да допълня през 2008 година, когато тук снимахме филма Кодът. Лично с режисьора на филма Мими Ледър, която е в тяхната ранглисти 5-6 там. Да. Дойде при мен и каза: извиняй, ти имаш страхотен фейс. Просто ти трябва да се занимаваш с кино. Това е твоето амплуа. Ти трябва да се насочиш в тази сфера и да не спираш да търсиш своя момент. След това и дойде при мен Морган Фриман, колкото и странно да звучи на много хора,
което той също го казва човека. Просто имаш страшно бъдеще, стига да попаднеш на точните хора. Според теб ти с какво превъзхождаш холивудските актьори? Например, с Силвестър Сталон. Аз не мога да кажа с какво превъзхождам Силвестър Сталон, защото По той това си е просто мнение, икона. кои са твоите плюсове, които до момента ти не си видя, освен фейса, разбира се? Моите плюсови са, че първо визията, второ излъчването, което имам, желанието и просто като отидеш там и като започнеш дадено нещо да правиш, то всичко ти идва спонтанно отвътре. Аз не мога да кажа, примерно, аз превъзхождам някой с това или онова. Просто знам, че когато отидеш от прекаленото желание, всичко се получава. Настройваш се и... Според теб, коя ще бъде ролята на живота ти? Коя роля би искал да изиграеш? Точно по проекта, който работя. Това е за Крейтус. За Крейтус. Това е по древногръцка митология и е доста интересно и забавно за хората. Надявам се това да е върха на моята кариера, ако сбъдна, дай си Боже. Ти си толкова амбициран, ми се струва, че според мен тя ще се сбъдне. Само не трябва да се отказваш, подобно на София, която пък иска ти, не знам дали иска да филмира книгата си в Италия. Въобще и на двама ви мечтите до тук са свързани с киното по някакъв начин.